И здравейте хора! Продължаваме с поредичката на Split Seconds. Да видим докъде бяхме стигнали, че отдавна не бях включил играта. Така, тук отключихме и театрите. Театрите ги минахме. Значи, един момент. Така, добре. Исках само да се съска време. Така, значи, това. Или това. Какво ви пука? Кое? Добре, това. Ще играем с нея, добре. Така, забравил съм контролите. То са много контроли, нали, иначе стрелки само. Чай сам, добре газ. Да, аз съм сам. Значи, да. Тук няма ползваме ранни такива да пускаме капани. Само на наши пуска, че са гадове. Мамка му. О, фейлнах това. Ох, нищо. Все пак още съм първи. Тук един вид не играе с други хора, играеш просто за време. Добре бе, сериозно. Мамка, окей. Така, тук един вид играеш сам, не играеш с други хора. Много ме кефи графиката на играта. Нищо съм е играл, превъртал съм я 2 пъти. Но не се личи, че съм е превъртал. Така как се блъскам. Огърми бе. Не, втори! 3-3. Yes, втори, окей. Не знам, може ако не стане време да го реснем това. Защото не се справихме много добре. Но иначе, втори за такъв мап, който не съм го играл от 2 години. Добре. Да видим какво ще даде. Каква кола? Тая. Красота. Само с някакви 8 секунди. 8, да. Добре. Това второ място. Изложихме се. Дайте пак това с елиминациите. Speed. Дрифт. Какъв дрифт бе? То няма никакъв дрифт такова. Speed. Някой Speed 2 има ли? Окей, тия това са Speed 2. Кое е по-добре? Това. Обрети. Мале. Така. Дайте да видим какво ще стане. Ще се мрели, ще се живеели. Това го скипваме, ще дразни просто. Давай, тон. Как съм 8 бе? Така поставя. Така. Гледам ние първите. И те са майстки, които са имат Speed 2. Да, и те са тия, да. Копчетата ми отказват. Какъв беше този дрифт, бате. Явно тук трябва да се натиска и спирачка понякога. Така се елиминират хора.
И да, първо място, само не трябва да се блъскаме. Тук ако имаш и километраж, ще да е страхотно. Добре, какъв дрифт трябва да направя, за да минат този забой, ате? Така, окей. Фак! Не, обърнах се. Ох. Нави. Он е блъсна ли се? Блъсна се. Да, и сега аз го влача. Уоу! Първи! Ей! Уф! Мамка ви. Малко ми е чудно, защо моето кола не се чупи? Като блъска такива простоти до мен. Не? 4 човека останахме. Трябва да бързам. Добре. Сапа прекалено го взех. Не. Да, ето, видяхте ли? Сега трябваше аз да умра, не той. Добре, че свих, че... Така. Тук трябва да издържиме на тая права. И сме готови. Първо място, кърпа вързан. Ето. Готово. Лайка бос. Няма никой в колата. И ставаме с 240 точки. А следващата кола не видях ли колко е. Първите места. Ето, Nexcar 60 кредита. Това... Давайте. Кобретито. И да видим какво ще стане. Така, това е последно и... Да. Тук е един пич. Съм го запомнил. Торпедо. Само че не знам къде е. Его е Торпедо. Отпред. Ако му виждате името. Ето, Торпедо. Той ме е тролил зверски. Нищо, че е компютър. Рип, Торпедо. Ес, мачках я! Оха. Уау. Това беше този дрифт. Добре, там. Буса. Той не ми се завъртил. Окей. Се завъртил. Така, окей, още един си замина. Тук имаше още един раптор. И той его е той от първия. Да. Той беше най-добре винаги. Не знам дали ще го настигна. Виж, те ме минават като пътни знаци. Те коли са много по-добри. Да, но са доста прости! Как ме забиха! Четвърти.
Аз натискам грешното копче. Оха. Нищо. Така. Торпедо си отиде. Айде тука. На дрифта. Вата. Ох! Това просто изкарах някакъв зверски късмет. И съм на второ място. Раптор още го няма. Ей, това беше перфектен дрифт. Му! Нищо, нищо. Тия пак ще гръмнат всички. Къде си, бе, рапторе? Ето го отпред. Газ. Умря ли? Умря! Yes! Имаме шанс да сме първи. Никога не трябва да се отказвате. Уоу! Какво по дяволите стана? Мамка ти. Извинявам се. Той колко пъти ще гърми, бе? Аз го гръмнах 3 пъти или 2. То... вие тук какво си мислите? Значи изпамяме копчето и не ме интересува. Отрепах! Убий ги двамата! Заради това трябва да вярвате. Трябва да вярвате. Yes! И да. Епизодчето стана малко дълго. 25 минути. Но, това беше. И да, 50 кредита. Трябват ни още 10 за следващата кола. И да, това беше от мен. Чайте. Какво? И да. Това беше. Се видим в следващия епизод. Аре, бъба!